Здравейте! Казвам се Кристиан Андонов и съм главен търговски директор на UniCredit Leasing. Част съм от UniCredit България вече 9 години и мога да кажа, че това е и продължава да бъде много интересно професионално пътешествие за мен. И тази година UniCredit България взе решение да участва в кампанията на Junior Achievement Manager за един ден, защото вярваме, че това е най-изключително добра възможност да се срещаме с бъдещите звезди в професионалния свят на банкирането. В UniCredit България залагаме изключително много на развитието на младите кадри и именно доказателство за това е факта, че за последните 10 години сменели над 5000 нови служителя, само от които 1000 са стажанти. Дори за миналата година имаме проведени над 200 000 часа в обучителни програми и сесии, които допълнително да развият и отключат потенциала на нашите колеги, което мисля, че е повече от показателно за вярата, която имаме в развитието на нашите служители от всяко едно ниво. И тази година UniCredit България ще пусне изключително много интересни, но и разнообразни позиции, които са свързани с нашото банково ежедневие в програмата на Junior Achievement, с които вярваме, че определено ще привлечем интереса на много хора, които искат да се пробват при нас. Моя призив към всички вас е: бъдете смели, още по-важно, бъдете активни и не спирайте да преследвате професионалните си мечти. А това, което от личен опит мога да ви гарантирам, е, че в UniCredit те се случват, стига да имате желание и да ги преследвате. Заповядайте при нас!